Да. До. По помните растат пари и долари. Къде ги има? Без Кукубен и Костичков президент. Да, но! Ето ми автографе ми. И човек като Осама Бин Ладен лежи. Това е косата. Това ти косата. Ето пета, но мазим И газета. аз много ме разгледата, майка ми шипа. Задай! Айде! Арицо! Специален пост за HS8. Арицо, марката. Много хубави анцо си правят. Имам 3 анцука такива и тениски. Много качество, много качество. Коженя! Батеричката. И за Стоян Колев специален пост.